За мен поведението на съда е необяснимо. Аз нямам право да изказвам мнение в посока корупция или влияние, оказано върху съда, тъй като аз като юрист знам, че за това нещо човек трябва да има доказателство. Така че аз не го твърдя. Това, което аз твърдя, е следното. Българският съд трябва да отсъжда по собствено вътрешно убеждение, базирайки се на буквата и, смисъла на закона. Аз определено знам, че тези решения са правно допустими, т.е. закона допуска те да бъдат в вида, в който са издадени, но аз не смятам, че те отразяват духа на закона, че те отразяват смисъла, който законодателят е вложил в тях. Т.е. че домашното насилие с всеки изминат рецидивен случай би трябвало да се накарва по-тежко и по-тежко. Другото, което искам да кажа е, че ако съда наистина е изхождал единствено и само от вътрешното си убеждение по отношение на тези решения, аз тогава изказвам съмнение относно моралните и нравствените качества на този съд.